вечер. Как сте? Всичко наред? Радвам се да се видиме. Отново. Добър вечер. Добър вечер. Поздравления за поверата. Като че ли дойде много по-бързо от очакваното? Ами да, лично и аз не очаквах толкова бърз развой. Бях подготвен, бяхме гледали матчове. Има доста добри матчове срещу много сериозни противници. Всички тия матчове сме ги изгледали. Дори Сергей Ляхович беше нокаутирал. И то хубав нокаут. Така че мога да кажа, че бях подготвен много добре и все още съм. Но така се развиха нещата, че когато и самата му и предна ръка, аз вчера го казах, че когато и предната му ръка не ме достигаше, това ми даде увереност и нямаше какво повече да се чака. Сега то пак е, нали, голяма доза и самия нокаут сам по себе си изобщо в бокса, той голяма доза и късметно. Той късмета винаги е на страната на по-добрия. Това ли бяха указанията да търсиш още в първия рунд нокаут на съперника? Не бяха това указанията изобщо. Така се развиха нещата. Какво беше отстрани от тъгъла, където беше и Вегнер, твой треньор? За първи път всъщност това как ги повлия? Ами, точно това беше куриозното, защото именно това, точно това преди в съблекаването, когато загрявах, именно това тренирахме този десен апъркът. И то точно това стана. Така че... Но като цяло бяхме самата подготовка. Правих основно защитата, основно тези неща, които пропуските, които срещу за матча за световната типа, които направих. С такива матчове срещу очевидно по-леки съперници се трупат точки за ранглистата, но как влияят на спортната форма, защото матчът не продължи дълго. Не мога да се каже кой съперник е по-лек и по-слаб и по-силен, защото това е бокс. И... Един удар може да реши нещата, както ви видяхте, но можеше и да е обратното. Същия този боксьор го гледахме много прецизно и детайлно. Засреща много хубаво, много сериозни нокаути е направил. Така че по същия начин може и да се върна тук и да бъда аз нокаутиран. По-малко вероятно беше, но... Разказах на социалната мрежа супер мотиви за твоята победа. Също така заявява, че ще бъдеш важен фактор до година в тежка категория. Към днешна дата какво е самочувствието ти? Ами смятам, че и сега съм важен фактор. Въпрос е въпрос на време. Нали? Виждате как се развият нещата в тежката категория, става все по-интересно и по-интересно. Колко мача се правите, ще се направим още веднъж да стигнем шанс за световен титул в някои от версиите? Ами, както виждате, всеки един матч си изисква своята трудност, своето време, своята тренировка. Така че не мога да кажа точно колко матча ще са необходими. Противници са, всеки се качва за победа, всеки един тренира, знае срещу кой излиза и тренира именно за него. Така че всичко това е... Не мога да се каже точно колко матча са необходими за световна титул. При условие, че има и нов световен шампион. Сега на живо пред камерите ще коментираш ли двубоят между Фюри и Кличко? Ти безспорно си го гледал двубоят. Изпита ли задоволство, може би? Ами, какво значи задоволство? По-добрия победи. По-добрия победи. Беше интересно. Аз мисля, че дойде времето, в което Кличко загуби и напълно закономерно. Подцени противника, той си мислеше, че понеже така седя срещу мен, така победи лесно, изглеждаше, че победи много лесно. И той си повярва и си каза, нали, Фюри пък изобщо няма да е проблем. Но се оказа, че не е така. Ще бъде ли по-различен реваншът в такъв случай или Фюри отново е фаворит за тази година? Ами, ще ви кажа нещо интересно, че мене изобщо ме съмнява, че може и да няма реванш. Не се знае. Не се знае, защото той за кога да иска реванш и при условие, че всичките реванши ги взимаше батко му. Един единствен реванш от Леман Брус е взе и то беше след години, когато той вече не беше в тази форма. Какво очаквам от тебе в следващата година?
И през следващата година аз си пожелах и на пресконференцията в Германия на края на годината да игра за една от титлите, дали ще е европейска титла, дали ще е световна титла. Но, както знаете, аз не бързам, казах, продължаваме напред. И това изисква време. А колко са допустимите мачове за един сезон, за една година, да сиграеш? Бокса, за съжаление, не е на сезони като при футбола и мачовете са доста малко. И не може да се играе повече от 3-4 мача. Да, защото менеджерът на Фюри заяви след мача му с Кличко, че той ще играе през 3 месеца. Най-много през 3 месеца, според мен. Те ще ги разредат, но това си е вече лично техен избор. Те може да играят и за една година и 10 пъти, ако може. Но ме съмнява. Коментирал и желанието на IBF да отнеме един от поясите на Фюри. И всъщност това ще внесе ли разнообразие? Какъв начин ще промени бокса към момента? Това вече са игри на доста високо, така че те си знаят, те са в момента там и те знаят най-добре за какво става въпрос. Ако го отнемат единия, всяка от федерациите си менажира своята титла. Вчера имаше доста нокаути още в първия рунд. Смяташ ли, че това сваля реномето на цялата гала вечер? Не, напротив. Напротив, това го дига, защото хората искат зрелище. Когато се играят 12 рундови матчове, скучни или ясни, това дига имиджа и изобщо на целия стил на бокс. Как предпочиташ да имаш такива матчове като този с нощи до матча за световната титла или да срещаш по-сериозни съперници преди големия сблъсък? Аз още един път ще кажа, че за мен всеки един съперник е сериозен, защото когато един човек подцени ситуацията, особено боксьор, знаете какво може да стане. Така че за мен беше важно да се чувствам добре подготвен, да излеза да добия допълнителната рутина, която поради отсъствието ми от ринга близо 9 месеца, 10 не бях играл и все пак тази рутина се добива с мачове. При евентуален нов матч за световната титла ще бъде ли за теб по-лесен съперник Фюри, отколкото Кличко? Нека Кличко да стане световен шампион и тогава ще го коментираме. Но определено и двамата са трудни съперници. Върнем на матч с Харис. Доста коментари се появиха, че всъщност матч е бил безмислен за теб. Но в крайна сметка какви са ползите, тъй като ти проведи една много добра подготовка? Подготовка, спаринги, самия матч, самото качване на ринга, самата победа, това са всичко за мен са ползи. Абсолютно всичко, защото добивам рутината, която именно ви казах, защото не бях играл 9 месеца. И именно това също пак, нали, се гони рейтинг, в смисъл, за да се изкачиш в ранглистата, трябва да имаш победи, трябва да побеждаваш противници. Вегна, не може, аз ви разбирам, че искате директно да се бия пак за световна титла и още един път и после да защитавам 10 пъти, но няма как. Всяко едно нещо си изисква време и своята трудност. Така, видяхме само един рунд, не можахме да видим повече от играта ти и всъщност какво промени треньора за това време, в което се подготвяхте и от единия до другия матч. Именно тези малки детайли, които трябваше да се изчистят, върху тях наблягахме и в защитен план определено. Игрово, в защитен план, дистанцията, това, което са най-елементарните и важни неща. Може би за финал Никулден къде? Имам един-два приятела, Николай, ще видим. Ще им чистите и така, ама най-вероятно вкъщи. Да си почина след пътя и след мача, който не беше чак, се оказа, че не е чак толкова труден, но въпреки всичко, дългата подготовка, имам нужда и аз от почивка. Кога да очакваме следващ матч? До година. Март, април? Може би да. Март, април. Друг от именитите ни спортисти, Григор Димитров, проведе демонстративен двубой тук у нас. Да те очакваме ли скоро и ти да се боксираш в България? Аз желанието ми е не просто да се боксирам в България, желанието ми е
защо не за световна титула да се боксирам в България или, или за европейска титула, за някои от титлите да победа някой наистина непобеждан боксер. Желавам си Благодаря. Весели празници на всички.